В ръцете ми стои един от фотоапаратите, които биха били много желан спътник в почивките ни, а защо не и по време на работа. Olympus EZ30 е машина, която не само като визия изглежда внушително, но и наподобява професионалните фотоапарати, струващи хиляди левове. Той и като технически показатели несъмнено ни впечатлява още от пръв поглед. Но нека не се увличаме в обобщителни приказки. Предлагам да хвърлим един по-обстоен поглед върху детайлите на този фотоапарат. Корпусът на EZ30 е изграден от висококачествена здрава пластмаса, но налипсват и метални елементи. Дизайнът е класически, сляво разположена спрямо снимащия оптика и удобна задържена от десничари конзола. Сигурно сте се питали дали има професионални фотоапарати за хора, служащи си по-добре с лявата ръка. Отговорът на този въпрос DigitalBG ще ви даде в едно от следващите си видеоревюта. Но нека се върнем на представеният в момента фотоапарат. Както вече се досещате, стилният класически модел се предлага само в два цветови варианта – черно и сребристо. Но това е напълно логично. Розово, синьо, зелено или златисто с камъчета Сваровски са по-подходящи за малките джобни фотоапарати или за дами. Този тежи 226 грама, а размерите му са 106 мм ширина, 68,7 мм височина и 39,5 мм дебелина. Дисплеят е 3 инча LCD с хистограма в реално време и по време на гледане на снимките. 460 000 пиксела е качеството на картината. Едно доста добро количество. Като сравнение можем да кажем, че доста от добрите непрофесионални фотоапарати на същата марка със същият размер на дисплея имат почти наполовина на тези точки. Освен задължителната за направа на професионални снимки резба за статив, EZ30 има общо 4 изхода по корпуса си. Това са USB порт 2.0, AV изход и гарантиращия топ качество HDMI. Отново гнездо, но този път скрито под капака за батерията, е слотът за карти памет. Той чете Secure Digital, SD и XD. Едно от основните качества, които биха ни накарали да си купим този Olympus, е неговата оптика. Тук имаме широкоъгълен обектив с 24 по-оптично и 4 по-цифрово увеличение на картината. То в комбинация с цветен филтър RGB, фокусно разстояние 25 мм до 600 мм и максимална ампература F3.0 до F6.9 позволява безпроблемното заснемане както на близки планове, така и на широкоъгълни снимки. При тест апаратът показва много добро качество на заснемането на силно отдалечени обекти при 24 по-оптично увеличение на картината. Друг бонус е, че апарата, за разлика от професионалните, е много лесен за употреба. Затова спомагат автоматичните режими и стабилизатора на образа, който Olympus са включили като базово приложение. Имаме и Intelligent Auto режим, в който апаратът разпознава 5 най-често използвани от вас сцени и избира най-подходящите настройки за апарата спрямо фокус и експозиция. Освен корекция на сенките и по-малко цветен шум, Olympus EZ30 притежава функция за разпознаване на лица. Благодарение на нея до общо 16 са лицата в кадър, които могат да имат перфектен фокус и експозиция. При това останалата част от кадъра остава не по-малко коректно експонирана. Друг показател на оптичното устройство, на който трябва да обърнем внимание, е 16 мегапикселовата матрица с максимална резолюция на снимките 4608 към 3456 пиксела. Екстра, която има този фотоапарат и ние трябва при всички случаи да погледнем, това е неговият двуядрен процесор. Какво печелиме от него? Можем едновременно да снимаме клип или снимки. Друго важно нещо, което би ни накарало да се спрем именно на този предоставени от фотопавилион фотоапарат, е неговата, меко казано, конкурентна цена. На българският пазар Olympus EZ30 може да бъде намерен с цена от 660 лева.